Времето Фитнес Мания днес ще видите моят приятел, който разкрива тайните на шестия стил в кикбокса. Това е аеробокса, една силова импресия, която... Фитнес Мафия. Фитнесът е едно прекрасно занимание. Това е едно хоби, което остава за цял живот. Другото мое хоби от детството, това са картините. На времето бях много добър художник, рисувах прекрасно мъжки и женски тела. С мускули, разбира се. Днес говорим за едно изкуство в спорта. Това е новия стил аеробокс, който Митю Крика представя за фитнес маняците как да поддържат своята форма. Аерокикбокса е иновационен спорт. Момичета, които ще видите, поддържат своята прекрасна форма с този спорт. Затова не се ограничавайте само с тежести, а тренирайте нестандартно дори аерокикбокс на вашия покрив. На моя покрив. Фу! Краве! Ние пак сме във Варна. При мен на гост е дошъл Виктор Великов. Той е председател на спортен клуб Jet. Него е спортен клуб, е три пъти отборен шампион по кикбокс на България. Здрасти, Викторе. Здрасти. Днес той ще ни представи една нова система, която в България може би за първи път се показва. И тя е нова в света. Това е Aero Kickbox. Ами за първи път в Белград на световното първенство по кикбокс 2001 година е демонстриран. Миналата година в Париж на световното първенство е било първото състезание по Aero Kickbox, където са участвали 16 отбора. Ние от 3 месеца го развиваме. Той е стил, който е комбинация от аеробика и удари от кикбокса на фона на електронна музика, хаос, предимно денс, техно. Световната федерация го въвежда преди 3 години. Точно мисля, че не го е създал определен човек. На републиканското първенство, което беше преди месец в Бургас, го демонстрирахме за първи път в България. В кикбокса до сега бяха 6 стила. Фул контакт, лайт контакт, семи контакт, лоу кик, тай бокс и музикални форми. И фактически аерокикбокса е седмия стил. Дигането на тежести допринася за увеличаването на силата, но задължително е да се комбинират силовите тренировки с кикбокса, за да може да не се вдървява човек и мускулите, да не се бавят движенията, защото при нас много е важна бързината. Това е все едно аеробика, да. Състезание по аеробика, само че с удари от кикбокса. Пак се правят съчетания, по двойки, по тройки може да са, нали, може да са момичета, момчета комбинирано. В ритъма на музика, удари от кикбокса, определено съчетание, това се оценява. Отбори са състезават помежду си, има се изискване колко да е бърза музиката. От 135 бита в минута до 200 трябва да е. Има се изисквания на такт, по колко удара с крака да има и ръце. И така нататък. И се надяваме други клубове да почнат да го развиват, да състезаваме помежду си и да отидем на международно ниво. Това е дракон, стилизиран. В принцип дракона е символ на сила. Аз ти благодаря за
интервюто. Мерси много, че дойде. Това е нова аеробика, да. Състезание по аеробика, само че с удари от кикбокса. Пак се правят съчетания, по двойки, по тройки може да са, нали, може да са момичета, момчета комбинирано. В ритъма на музика, удари от кикбокса, определено съчетание, това се оценява. Отбори са състезават помежду си, има се изискване колко да е бърза музиката. От 135 бита в минута до 200 трябва да е. Има се изискване на такт, по колко удара с крака да има и ръце. И така нататък. И се надяваме други клубове да почнат да го развиват, да състезаваме помежду си и да оценим на международно ниво. Това е дракон, стилизиран. В принцип дракона е символ на сила. Аз ти благодаря за интервюто. Аз също. Защо съм днес на покрива? Всъщност какво правя аз на покрива? Нищо не правя, бе. Почвам да говоря. Предаването днес ще видите. Предаването днес ще видите. Сачи по камеро карате! Това вече е скъсан панталон. Няма бе. Тетенос. Абе, каква тетенос? Сега ще ви покажа и аз какво научих от аерокикбокса в предаването Fitness Mania. Предаването Fitness Mania не е само предаване за маниаци, които искат да тренират. Това е една артистична творба.